Здравейте хора! Днешното видео ще бъде първото видео от поредицата Back to School и може би утре след първи учебен ден ще снимам DIY from Back to School for School, защото Back to School вече и нека да започваме. Така, ако не ми стигне време тук, ще снимам втората. Започваме с най-очевидното нещо и то е раницата. Моята тази е от миналата година, но пък ще си купувам нова на Adidas. Глава е много голяма, буквално не е буквално, погледнете отделение, това тук ги разделя и ето тук е второто. Не се вижда много е голямо, не мога. Така. Да. Сега продължаваме с несесера, който е закупен днеска. Всичко е закупено днеска, освен раницата и една-две неща. Много е як. Цикламен с като нацапан от двоички. И тук, ако виждате това петно, аз го нарисувах с водни двоички. Не с водни, с темперни, извинете. И сега ще ви кажа съдържанието му. Така. Започваме с това, защото е много сладко. И да. Не от днеска. Има много неща, които не са от днеска, но така, това е от марката Милан, от новия мол в Благоевград и има острилка и гумичка. Ето е гумичката Милан, ето така пише Милан и пише упс. А тук е The Pencil Sharpener. Имам много стрелки и гумички. Просто трябва да спра да си купувам. Имам, разбира се, лепило, стик лепило. Извинете, леко облея към телевизора. Само, че съм успяла звука. Значи това е то. Ако искате цени да ви казвам, ваш определени горе-долу близки. Това беше 6,50, точно го помня, това беше 50 и това беше 4,50. Раницата беше почти 30 лева. Тук е един молив, който ми е подарък, който съм оплела тук, да. Друг молив, който го използвам много по-често, който е на марката... Не знам. Няма. И също съм оплела едно жирафче. Да. Така. И последния молив, който е от днеска, е този с сърчица. Имах такъв миналата година. Много са хубави. Само че гумичката им се харчи доста бързо и се чупи много бързо също. Да. Така. 15 стотинки. Всичко е закупено от почти всичко е закупено от една книжарница в Еленово, в квартал Еленово в Благоевград. И да. Учила съм като кариока. Но пък мисля, че ми отива повече, отколкото да съм с опашка така надолу, защото изглеждам като бабичка. Да. Този струваше около 1 левче. Много е хубав и този. Няма да скрешите, ако си го купите. И трябва да побързам. Да, този не знам. Просто няма да ви казвам цените. Този идваше в пакет с 2. Той е на марката Smile World. Да. Химикал като химикал. Така. Този е на марката
Репнок. Да, най-обикновен син химикал, само сини химикали може да пишете в училище. И още два химикала, този е на марката Piano. Така, а този е на Easy Credit подарък. Да. Имам един коректор на... Няма марка. Май верно ще има част за две. Така, ножички, които са в такова бебешко розово. И ми държат от кога бях втори клас. Да, сега съм 6. Така... Следващите неща са четки. Тези двете тук са на една и съща марка, само че тази е по-тънка, тази е по-дебела и тази ми харесва повече. Те са на марката... Сега ще ви кажа... Добре, не пише, но са направени в Франция. И ги имам също от миналата година. Тези тук, трите ги имам от много време и много ми харесват тази и тази, но тази я държа за някой по-спешен случай. И за последно гума на Милан. И тук пише 2036 година, може би. Това е ноутбук, се води. Да, сега ще нахвърлям. Всъщност, оставете. Сега ще ви покажа едни химикали. Сега ще ви покажа един пакет с химикали, които са уникални, направо да казвам. Миналата година съм използвала един, който държа 3 месеца. Да, 3 месеца. Тук пише, че са еко. Да, това е вярно. Това са на марката Бик. Ето така изглежда. Правят уникални неща тази марка. Направо препоръчвам много. Да. Пиксо вътре в тази пиксо нещо си. Да. Това е отдавна. Палитричка, която днеска. Ето тук даже още се вижда, че съм махнала цената. Да. Така, имам 3 папчици на Париж. 2 от тях са еднакви, а третата е трета. И да, ето тези са с копченце, които са закупени също. Извинете, брат ми се появи. И тази папка от Jumbo, която всички казват, че е голям буклук. Ето, не ви лъжа, че е Jumbo. Jumbo, ето тук. И вътре ще си пъхам листовете за рисуване. Така, имам едни моливи на фабрика Кастел, които са 12 на брой. Имаше и голям пакет темперни боички на марката Primo. И последното нещо от тази част, което ще покажа, са ето тези водни боички на фабрика Кастел, 12 боички. Големия пакет беше 13 нещо, а този малки пакет е 7,90 майче беше. Та само ще ви покажа и приключвам. Имам много красиви цветове. Тези тук двата са ми любими. Но пък този е винено червен, много красив. Извинете за нещата, извинете за крещенето, което чувате, но пък ще се видим в час 2.